Вече официално може да кажем, че сме страна от Шенгенското пространство, макар и само по въздух и вода. Какво се променя за гражданите и ще успеем ли да се присъединим към Шенген напълно и то със сухопътен до края на годината? Темата коментираме с нашите гости Бисерка Бенишева и Любов Панайотова. Изключително ми е приятно. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Благодарим ви, че да започнем с вас, госпожо Бенишева. 13 години по-късно вече сме част от Шенген по въздух и по вода. Колко голям е този успех и какво ще се промени от тази заветна дата, 1 април, когато вече сме част от Шенген по някакъв начин? Решението от декември миналата година е за пълноправно членство на България в Шенгенското пространство, което политически и юридически се случи вчера. Но решението е за вдигане на въздушните и морски граници, докато за сухопътните граници е необходимо следващо решение на съвета, което трябва да бъде постигнато с единодушно съгласие. Само Австрия трябва да убедим, само тя остана. Значи, като казваме единодушно съгласие, това означава всички. Бих искала да отбележа, че и при предишни разширявания на Шенген има времеви интервал в вдигането на границите по въздух и сухоземните, но това става с едно решение, което е разликата при нас. Преговарящите миналата година явно са преценили, че позицията всичко или нищо не е най-добрата преговорна позиция, че е по-добре България и Румъния да приемат влизане пълноправно членство, което вече дава на двете страни правото да бъдат част от комитета по Шенген, да могат да изразяват включително вето. Така че, освен че ние търсим съгласието на всички, единодушието, те също ще търсят нашето съгласие по други въпроси. Например, в момента се обсъжда реформа на Шенгенският граничен кодекс с основен фокус външните граници. И тази реформа също трябва да се случи с съгласието на всички. В този смисъл решението на преговарящите миналата година да се откажат от позицията всичко или нищо, а да приемат присъединяване с пълни права в Шенгенското пространство в очакване на вдигане на сухопътните граници, според мен е било разумно решение. Госпожо Панайотова, символното значение на това, че вече сме част от Шенген, макар и само по въздух и вода. Най-после. Най-после, да. Да, най-после, защото госпожа Бенишева припомни много добре как се развиваха нещата и това трябваше да се случи много отдавна, за съжаление. По-добре късно, отколкото никога. Разбира се, че е така. И това дава основание, когато ние покажем, че всичко върви нормално по въздух и по вода, ще стане и по суша. Естествено, че трябва да се убеждават още партньорите да приемат България и да продължат проверките, може би, на сухопътната ни граница, най-вече с този миграционен натиск, който се осъществява. Но аз наистина бях оптимист, мисля, че ви гостувах края на миналата година, точно когато имаше една проверка на българо-турската граница и се надявах с нея нещо да се случи и то наистина се случи. Така че не трябва да омаловажаваме, че е по въздух. Госпожа Бенишева също припомни, че на два такта са много от страните, които са се присъединявали, разликата е в взетото решение еднократно, но това означава, че сега сме изправени пред следната трудност, защото нямаме правителство, но се надявам много бързо след европейските избори ние да имаме такова и да продължат усилията, защото администрацията без едно така видно политическо усилие и ръководство, което да лидира процеса, сама и да преговаря и да вложи най-големите усилия, които така се полагат, за да станем част от това пространство,
няма да успее без присъствие адекватно на съвета и на съветите на министрите, които са да министрите на вътрешните работи най-вече. Чисто административно, можем ли до края на годината да успеем да убедим всички, че сме готови за пълноправен Шенген, с оглед на това, че сме в една политическа криза в този момент и Румъния, те заедно са с нас. Могат ли да ни изпреварят и те да влязат преди нас? Благодаря ви за този въпрос. Вижте, членството ни в Шенген се проточи много. И не само, това зависеше не само от нас. Имаше и независещи от нас обстоятелства. Бих искала да припомня мигрантската криза от 2015, COVID-пандемията от 2020-2022, които външни кризи доведоха до фрагментиране на шенгенското пространство и затваряне точно на сухопътните граници. То фактически не функционираше. Така че от тук до края на годината това, което може да повлияе, е естествено, никой не може да предвиди събитията, но има и още един фактор. Това е институционалният цикъл в самият Европейски съюз. Предстоят изборите в началото на юни за Европейски парламент. Много от политическите формации включват миграцията в своите кампании. Така че каква ще бъде конфигурацията на Европарламента след юни месец, ще окаже влияние на позициите на столиците. Защото ние говорим за Австрия. Да, Австрия има избори през октомври, но европейските избори, поне така се показва историята, госпожа Панайотова го знае, европейските избори оказват влияние върху националните избори, съобразно изхода и разпределението на тежестта на политическите играчи. Казахте за Румъния. Вижте, тази теза не е особено състоятелна, защото това означава да се въведе граница на шенгенска граница на Дунав мост, което е неприемливо. Това не е приемливо за Румъния да бъдат дигнати сухопътните граници от румъно-унгарската нататъка, да остане сухопътна граница между България и Румъния. Просто това няма практическа полза от такова нещо. За двете страни решението трябва да е едно – повдигане на сухопътните граници. И това е важно, защото ако върнем лентата назад, европейската лента назад, Шенгенското споразумение от 1986 година, то се създава между страните основателки, ПТ, но то се създава в подкрепа на изграждането на единния пазар. От 1985 година е единният европейски акт, така че да се улесни търговската интеграция между държавите членки. И България абсолютно обосновано повдига въпроса, че ние търпиме щети от незавършеното членство в Шенгенското пространство в аспекта търговските ни обороти с останалите ни партньори. Споменахме няколко пъти до сега мигрантите. Можем ли, госпожо Панайотова, да се опазим от една мигрантска вълна? Защото тук много пъти в студиото сме коментирали с най-различни анализатори, че има такава вероятност и че има възможност да имаме мигрантска вълна. Може ли да се опазим така, че пък и да не се поставим в такова положение, в което няма да може да убедим останалите държави за това, че трябва да има сухопътен Шенген? Вижте, дори и натиска периодично да намалява, той продължава да съществува. Ние сме в някакъв цикъл, който е изключително важен за миграционните процеси, защото в Близкия изток няма нищо стабилно, да го накажа най-общо. И същевременно климатичните особености в Африка са вече видими не с просто око. Те се чувстват и тези хора търсят икономическо, но и битово така да осъществят живота си на определени места, където няма глад, няма суша и има определени препитания. Така че ние трябва да свикнем с това. Аз смятам, че
границата и затягането на граничния режим, най-голямата ни граница, за нея говорим предимно, е с българо-турската. И там е акцента. Показахме много добри резултати в последно време. Смятам, че това трябва да продължи. И особено ако влезе новия пакт за миграция и интеграция, там ние ще имаме много голяма помощ. Финансова, преводачи, фронттекст. Тоест един много голям екип експерти от всички страни членки ще дойде да помага на българските служители, които работят и осъществяват този процес. Така че не трябва да се плашим от миграцията. Тя трябва да бъде много разумно управлявана. Защото виждаме от друга страна, че България изключително се нуждае от мигранти, работници във всички сфери. Няма вече нито една област, ниско квалифицирана или високо квалифицирана, където да няма липса на работна сила за нас. Така че този процес трябва да бъде много добре балансиран. Казвате да не се плашим от емигранти, но и в парламента само преди няколко месеца се заговори за това, че когато от 1 април станем част от Шенген, на база на този договор, с който успяхме по някакъв начин да убедим Австрия, ще започнат да идват вълна от мигранти обратно от Австрия, тя да не ги връща. Говореше се за едни самолети, които кацат на летището по няколко мигранти, на няколко групички, но пък от 1 април е възможно тези групи да станат стотици. Има ли такова опасение наистина сега да започнат да пристигат по въздух повече мигранти? Доколкото си спомням от това, което българските власти изнесоха като факти за нелегални мигранти по въздух, числото е много малко. Има такова число. Но вижте, борбата с нелегалната миграция не е само български проблем. Нелегалната миграция е европейски проблем. Именно за това, което каза госпожа Панайотова, всъщност се взимат мерки за опазване на външните граници на Съюза, борбата с трафикантите на хора. И това не е само за нас. При нас сякаш вниманието е по-сериозно насочено в тази посока, точно заради фокус Шенген. Натиска върху външните граници на Европейския съюз по така нареченият централно-средиземноморски маршрут е много по-голям, отколкото по балканският маршрут. Така че тези наши партньори, които са по южната граница на съюза, Италия, Франция, Гърция, те са подложени на много по-силен мигрантски натиск. Едва ли новоприсъединилите се държави България и Румъния ще предизвикат въздушен интерес за нелегален трафик към Европейския съюз. И ако мога само да допълна, не трябва да се страхуваме от това, че се връщат определени мигранти. Те се връщат поради действието все още на дъблинските регламенти и те са регистрирани тук. Но ако българската държава не им предостави убежище, те трябва да напуснат страната. Няма... Въпросът е има ли къде да ги настаняваме? Какво ще се случи с тези мигранти? Разбира се, че има. Ние имаме много центрове, които не са препълнени в момента. Не е ситуацията, която ни заваря абсолютно неподготвени 2015 и 2014. Много пъти сме казвали, че сме транзитна територия за някои от мигрантите, които просто преминават през България и се насочват на друго място. Отделно, че не може никой човешки индивид да бъде заставен да седи в една държава, ако той не желае. Но всичкото става въпрос за легална и нелегална миграция. Това е разликата и тя трябва да се прави. Така че на нас ни връщат нелегални мигранти и ако те се легализират, те стават легални. Но ако не, те трябва да напуснат изобщо Европейския съюз. Има полети на Frontex, отиват в трети държави, ако в родната им страна по някакъв начин не могат да се върнат и така нататък. Има една много добре смазана процедура и наистина не трябва да казваме и да плашим хората, сега ще ни върнат и ще дойдат множество или стотици мигранти. Не, няма да дойдат.
Да, не, това повече беше важно уточнение заради Дъблинското споразумение. Именно. И добре, че го направихте, госпожа Панайотова. Но без да искам да слагаме политически привкус на темата, сега много се говори за това дали Калин Стоянов ще остане служебен министър на вътрешните работи. Колко важна е неговата роля, за да можем да продължим пътя към Шенген, защото ако той до сега е работил и ние по някакъв начин и благодарение на него сме част от Шенген, това ще ни помогне ли, за да можем в края на годината да си кажем да, браво, успяхме, ако той остане или съответно, ако не остане? Ами аз от моя... Чисто административно, ако изхождаме от данните, опит, без да влизаме така, толкова от политически. Опит е добре да има приемственост. И от тук нататък сега той твърди самия, че не е политически пристрастен, че е експерт, което не си не показва биографията му, познава много добре нивата и различните структури на, в Министерство на вътрешните работи, така че естествено, че ще бъде плюс, ако може да остане. Доколко изборите, където там текат някакви брожения срещу провеждането и наблюдението, ще бъдат коректни, тук са наблюдателите, политическите партии, които имат наблюдатели в секциите, и всички граждани да се активират и да могат да бъдат наистина активни граждани, бдителни. То беше дали чисто на пауза ще оставим пътя ни за Шенген, ако сменим министра, който до сега е работил, или напротив? Винаги е по-добре да има приемственост. Това е моето мнение. Госпожо Бенишева, можем ли наистина така тази политическа нестабилност, страната ще ни постави ли някаква пречка по пътя ни към сухопътния Шенген сега в тази ситуация, в която се намираме? Защото премиерът в оставка, академик Николай Денков, той каза, единствено политическо обединение може да ни донесе сухопътен Шенген. Вижте, това е работа на политиците. Аз смятам, че 2024 година, доколкото е годината на изборите глобално, не само в България, в Европа и в света, доколкото си спомням, 64 държави ще се провеждат избори през 2024 година. Много неща ще се преформатират. Ние сме една малка частичка от този голям, глобален демократичен процес на избори. И това е демокрацията. Правителства идват и си отиват. Тоест, това, което казвате, нестабилност, не би трябвало да мислим, че в един демократичен процес не трябва да се усеща така. Изборите са нестабилният момент. Освен това, България има правителство, дали е служебно или редовно. Тук става въпрос за това, доколко партньорите ни са убедени, че ние поемаме отговорност и можем да я изпълним тази отговорност. И тази убеждаването на партньорите ни зависи от нас. Госпожо Панайотова, много добре обяснихте нещата с Дъблинското споразумение. Дайте сега да обясним на хората какво се случва от 1 април. Ако сега някой се включва телевизора и чува новината Шенген по въздух и вода. И какво от това? Ще минавам ли по-бързо? Дайте практичните за хората неща. Разбира се, че ще минава по-бързо. Само на летището и по морските. Ето аз мога да дам... Дайте личен пример. Личен пример, да. Налага ми се да отида на една по-далечна командировка, в където няма, трябва прекачване, и до сега прекачванията под един час бяха много рисковани. Докато сега прекачването през Франкфурт, мисля, че ще бъде, е в рамките на 40 минути, и поемам аз този риск, защото няма да има паспортната проверка, която много пъти е дори по-тежка от тази за сигурност, когато ви проверяват багажа. А пък, когато се прекачвате, то е много по-лесно. Имате една зелена вълна, фактически. Именно, във всички случаи, преминаването през един коридор е по-бързо от преминаването през два коридора. Единият шенгенски, другият не шенгенски. Така че сега обаче ще се налага ли по някакъв начин и да увеличаваме персонала, да засилваме персонала, който ще извършва пък проверки на произволен принцип? Там ще трябва ли да имаме някакви насочени усилия? Не, не вярвам. Все едно пътуваме до Варна, нали? Пътувате със самолет до Варна. Нищо не се променя, да. Какво да се промени? А изчистим? Полетите стават вътрешни полети. Точно.
отиваме. Това е най-голямото ни улеснение. Да, заради вътрешен полет. За вас изчисти ли се тази точка, която е свързана с река Дунав и тя сега, това морски Шенген ли е, не е ли морски Шенген, воден ли е, не е ли воден и ще го има или няма да го има този контрол? Река Дунав като плавателна река е воден Шенген. Моста е сухопътен. Така че ако минаваме... Тук е разликата. Това е разликата, да. Моста, да. Проверките продължават. Очаквате ли обаче да се появят някакви нови условия от тук нататък за България до приемането ни в сухопътния Шенген? Някакви нови условия, които ние трябва да изпълняваме? Значи, процедурата за присъединяване е разписана в договора ни за присъединяване. И България като пълноправен член не трябва да отстъпва от процедурата по договора, който е с ранг на основополагащ договор. Всички други актове са подзаконови. Що се касае до двустранните ни преговори с някой от партньорите ни, имайте предвид, че, пак казах, ние имаме право на вето. Нашето съгласие ще се търси и по други въпроси. Не само съгласието на някои от партньорите ни по нашето членство в Шенген. Това всичкото е въпрос на преговори. Госпожа Панайотова много добре знае, че в хода на преговорите се използват различни тактики. Така че всичко зависи от дипломатическите умения на България. И финално, госпожо Панайотова, понеже се говорим за документи и още един страх, може би, ако можем да развенчаем. Много родители се опасяваха, че когато станем част от въздушния Шенген, много по-лесно, когато има проблеми в семейството, един родител може да изведе детето и образно казано да го отвлече в чужбина. Има ли такова нещо и повод за притеснение, каквото изразяват някои родители? Чисто ако погледнем административно и документално. Административно, да, няма да има пречки и няма да се изисква съгласието на другия родител, защото все едно вие разхождате вашата дъщеря до Пловдив и я връщате обратно. Ако останете в Пловдив и не я върнете, всички служби, дали на национално ниво или на наднационално, каквито имаме много добри контакти с всички в Европейския съюз, ще бъдат включени за издирване на вашето дете. Аз не смятам, че трябва да има притеснение в тази посока. Пример, в Пловдив е, мисля, че много показателен. Дали ще е Пловдив или до Берлин ще го заведем. Общо взето... Да. И има много тясна връзка между службите. Това е Шенген. Доверие и контакти и взаимодействие между службите. Много ви благодарим за този разговор. Очакваме наистина всички с голямо нетърпение да разберем коя ще бъде датата, в която пък ще станем част от Шенген и с сухопътните ни граници. Благодарим ви.